Здравейте отново, приятели! Днеска съм решил да се боядисам колонката на колата. Пак Seat Leon. Самата колонка е изгоряла лъка. И сега ще се опитам, без да го шприцовам, просто само да го лакирам. Евентуално ще лакирам целият калник. За да може да не пастирвам после. В смисъл такъв, да няма приливки на лъка. Точно ще има приливки на боята, на базата, че ще има. Но пък ще гледам да избегна тази ситуация с пастирването на лъка. Сега ще го изкарам с водна 1000, като внимавам да не протрия много, защото трябва да се шприцова и към подобни работи, но аз ще гледам с минимални консумативи да си направя моята колонка. Ето. Сега искам само да ви покажа докъде съм стигнал и какво съм направил. Изтъркал съм самата колонка на сетчето на 1000. Ето, на 1000. Това нещо ще гледам да го покрия само с база, без да го шприцовам. По принцип трябва да се шприцова, но клиентът не е претенциозен. Затова, че смятам да го пробвам така, да видим дали ще стане. На тези две места, както... Не знам дали се вижда. На тези две места ще гледам само да ги припудря, евентуално да си скрия това бяло петно. И също така и самия целият калник. Ще гледам да го лакирам целия. Ето самата колонка. Ето как ще стане. Имам още малко за дооблепени. Ще си го дооблепя и евентуално вече после пак ще ви покажа. Сега ще се опитам да ви покажа как ще покрия самите петна, т.е. само ги припръскваме много така тънко, лекичко. Само е да видим да го скрим това нещо. Прибърсал съм вече с кърпа целият детайл и почваме. Искаме го много тънко, да не вземе да направи някаква реакция, защото като ви казах още предния път, че нямаме шприци и да не направи някаква реакция спрямо боята, защото някой път се получават такива реакции. После ще ви покажа пак как стават нещата. Сега искам да ви покажа как съм го покрил с боята, самата база. Вижте, петната не се личат вече къде са. Това означава, че ми е покрил навсякъде. Ето. И ми е пистолета и почвам да лакирам. Искам сега пак да ви покажа как стана на първа ръка лак. Ето. Не знам дали се вижда много добре, но това е калника задния. Задният калник, чакай от тази страна ще ида. Ето. Колонката. После като го разлепя ще ви покажа.
дойде момента да почна да разлепвам, даже съм тръгнал да разлепвам, да видим какво е станало. Почвам. Аз съм почнал, гледам. Там ще да ви покажа за какво иде на реч. Още е съвсем пресничко. Гледам, дори още е прясно. Понякога се залепват много лошо, влиза самия лак вътре помежду фугите. И дори е по-пресничко, ще гледам да го махна. И... това е. Сега ще ви покажа. Съм го разлепил много добре. Има още малко. Искам да ви покажа. Няма поражение по тавана, защото е черен таван. Но общо взето си е добре. Като за минимални такива средства. Сега искам да ви покажа как в завършен вид абсолютно как е всичко. Лъкът ми вече изсъхна и евентуално вече, както се казва, може да се бара самия детайл. Не е изцяло, защото долу-горе трябва да имаме някъде около 12 часа долу-горе, деца казва, при пълно съхнение. И може евентуално и тогава и да се измие колата, както се казва. Но смисъл такъв, исках да ви я покажа в завършен вид как изглежда, като съм махнал от ксата. Да видите как изглежда просто. Ето, доведисал съм абсолютно целия детайл. Как си изглежда. Ето. За сега това е. Очаквайте още видео от мен. До сега. Чао!